Силното августовско слънце прежуля и нажежени камънаците се извисяват един на друг. Но вместо да ни отпратят на сянка, все ни подканят да вървим нагоре и нагоре, да разкрием тайната, да ни разкажат онази чудна приказка, дето само хилядолетниците знаят. Перперикон. На върха ни чакат десетки наведени хора, като в някаква обща молитва. Подканещи ни да открием тайната на мегалитното селище. Защото то все има някаква тайна. Носи загадка, колкото и четките и длетата да избутват малко по малко въпросителните. Днес пред погледа се разкрива все повече от това, което някога е било древно светилище с загадъчните огнени жертвоприношения и мистични предсказания. Много са хората, които са част от разкрития мегалитен град, но един е онзи, който неизменно свързваме с историята на това място. Ако някой незнайко ви бутне на сън и ви попита как се казвате, сигурно ще отговорите Перперикон, а не Николай Овчаров. Индиана Джонс беше. В рамките на шегата. Перперикон е един от обектите, които, разбира се, обичам и който е много важен за мен, но не е само той. Все пак аз съм разкопвач на Велики Преслав, на Урович край София, на Мисиони край Търговище, на множество обекти в Източното Родопи. Но наистина Перперикон стана символ. Може би точно за това толкова много свързват моето име с него. А защо се казва Перперикон, след като всъщност е Перперек от връх? Не. Това е грешка, която е допусната в Уикипедия. Не се е казвало Перперек на името на връх. Няма такова име. Всъщност, когато България се освобождава през 19 век, единственият топоним, това е именно Перперек Дере. Но това е пак на турцизиран вариант. Ако обаче се обърнем към византийските хроники, които единствено дават името, старото име, това е Перперикон или Перперекион. Това е името, което имаме от византийските хронисти от 12, 13, 14 век. Всъщност, много пълното име е Хиперперекион, което означава на гръцки свръхогнен. Свръхогнен, там започва романтиката, бих казал, на това място, идва от две неща. От едното е добива на злато в близост, тук да, около са най-големите мини за злато в античността и средновековието, а другото е огнените жертвоприношения, които са правени върху алтарите на Перперикон. Перперикон не е само далечно минало. Той е една и римска, а по-късно и средновековна крепост. Едно място, като написана книга, с история на 7000 години. Попадал под ударите на не един и двама завоеватели и до днес хората наричат това място върхът на духовете. Не случайно в подножието му вече късните мюсюлмани, които са от сектата на алианите, на шиитите, правят своето тюрбе, правят своето място за молитви. Впрочем, това е един много интересен момент, Мира. Не може да го докажем, но там, където са старите тракийски светилища, по-късно алианите правят своите тюрбета. Само един пример. Демир Баба Теке по чудото, което също е алианско теке, може би най-голямото въобще на Балканите, той пък е на място на свещарската гробница. И до някъде, поне чисто философски, ако се замисли човек, е интересно да се види как човешката памет, дори не помнейки какво се е случило, продължава развитието на човешкия род в по-късно време. Казахте, че алианите го наричат върхът на духовете. Чисто човешки искам да ви попитам, случва ли ви се нещо странно, оставяйки тук сам някоя вечер? Срещал ли сте духове? Значи Перперикон е място, което може би има най-много легенди за него, и то съвременни легенди. Важно е обаче, че мястото е увеяно с такива неща, че възбужда фантазията на хората. Тук има хора, които спят нощно време, твърдят, че получават някакви видения, виждат това и така натък. Аз като разкопач не мога да кажа това нещо, плюс това не вярвам в подобен тип неща. Но от друга страна, че има енергия има в това място. Няма никакво съмнение. Аз може би иначе не бих се захванал с него. Как ви влияе тази енергия? Боли ли ви главата? Перат ли ви ръцете? Пиете ли вода? Пиете ли мастика? И двете ги пия, но по други причини. Перперикон се променя през годините. Нараства заедно с желанието на всички да разкрива повече от себе си, от тайните, които носи. Преди 16 години, когато започнали разкопките, на върха не е имало нищо повече от кози пътеки и някой самотен овчар тръгнал подир стадото си. Днес, повече от 250 000 туристи годишно,
са любопитни да видят мястото и да попият от мистичната енергия, която се усеща тук. А в края на краищата, това, което ние извадихме от земята, заедно с моя прекрасен колектив, наистина изненада всички. Ние изкарахме един античен град, едно първотракийско светилище, един античен град, един средновековен град, каквито нямат досега разкрити на българските земи. И млади хора виждам сред работягите в този пек. Дошла е и една финна дама от Виена, която с радост предпочела родните ни археологически висини пред австрийските. Какво ти харесва повече в България, дискотеките или камъните? Естествено, камъните. Даже, ако трябва да съм честна, единствено камъните познавам. Не сме имали време да ходим по дискотеки. И това трябва да опитате. Добре, ще отидем. Всъщност е много интересно. Нас много ни харесва археологията и затова сме тук. Всички, въпреки слънцето и дъждът, нас ни е много интересно. Разбира се, че е любопитно за младите да видят как пред очите им изниква история от преди 7000 години. Тогава се ражда Перперикон. В късната каменно-медна епоха. През бронзовата епоха се оформя тракийско светилище. Става този култов център, посветен на тракийския Дионис. Но от археологическа гледна точка, може би градът е бил най-импозантен през римската епоха. Но после идват варварите, разрушават целия Балкански полуостров. Тогава Перперикон изгаря в пламъците на нашествениците, но само за да се възроди като Феникс в началото на 5 век, вече като християнски център. Ето всичко това нещо ние възстановихме буквално зрънце по зрънце, камъче по камъче, за да може днес да имаме тази 7000 годишна история на древния Перперикон. Колко години още трябва да копаете, за да разкриете целия град според вас? Любимия ми въпрос. Не знам. Но със сигурност това ще го направят моите прекрасни последователи. Надявам се и аз да имам достатъчно време да поработя още върху тези неща. Но така или иначе, това не е нещо, което се купае за 10 или 20 години. Но много трудна е вашата работа и наистина е много изморителна. Как успявате да убедите младите, че трябва да стават в 4 и в 5 сутринта, за да идват на работа и усърдно да купаят? Да си археолог, това не е професия, това е призвание. Край на краищата човек, ако го има в себе си, тогава може да стане археолог. Не може да станеш археолог на сила. Колко вода и литра изпивате на ден? Не лично вие, а целият екип? Литри или бира? Вода или бира? Литри бира. Шегувам се, разбира се. Еми, зависи от времето. Сега, например, тази година беше ужасно гореща, но миналата година пък ние бяхме потопени от вода. Беше ужасна година. Честно казвам, повече се радвам на една гореща година, защото може да свършим работа въпреки тежките температури, отколкото потопите от 2014 година. Но в края на краищата това е нашата професия. Ние не можем да избираме времето. Професията на Индиана Джонс не е само това, което се показва във филма. Това е много красиво, но не е само това. Всъщност, тя е доста по-тежка, доста по, бих казал, утилитарна в много време, но не по-малко интересно от това, което показва филма. Петте важни точки, до които всеки турист трябва да се спре и да ги разбере, са следните. Двореца светилище, скалният проход, свещеният проход, през ултара на Дионис, където е стъпвал самия Александър Велики. Оттам в римския град, най-ранната базилика, цистерните за вода и, разбира се, кулата, символ на Перперикон, където е завършил живота на мегалитния град след османското нашествие. А днес, без дострояване и бутафорни стени, без излишна претенция, Перперикон може да бъде видян отблизо с малка човешка намеса, консервация и реставрация. Макар и да липсват табели и на моменти да е доста объркващо, Перперикон вече е място, посещавано от туристи от цял свят. Целта е изпълнена. Един от най-древните монументални мегалитни паметници да заеме своето достойно място – в световната карта на блестящите археологически находки –